карат, много естетично. Направят джета ли се качива? Да. Наистина ли? Така, здравейте! Днес и следващите 2 дни сме в Сицилия, в Катания. И точно кацнахме, хванахме си автобус Алибус от летището до централната гара. Струва 4 евро, може да слезе и по-рано, май по-близо до центъра, ама сега ходим към центъра, ние си отидохме до централната гара, пише, че 15 минути. И така, Никола е за първи път в Италия и му е много влажно, ама сега сме и в съвсем крайбрежен град, така че да. Искате ли вие да си кажете впечатленията? Надежда 2. Малко е по-така западнало и малко мръсно изглежда. Не знам дали сега, защото сме в такава част. Ама... Тата, искаш ли нещо да кажеш? Прави ми впечатление, че има балкони. Балконите са всичките са открити. Навсякъде, да. Малки балкончета. Което, нали, не е така много характерно. Малко като курортен град ми изглежда на мен. Издадени балкони. Не е както при нас в тип лоджия. Да, закрити. Асфалтирана улица. И така, ще снимам по пътя какво намерим. Отиваме към центъра да разглеждаме още 7 часа. Трябва и така като архитектура да видят хората. Аз показвам сгради, да. За какъв тип И още 7 часа. Сега ще намерим нещо да ядем, защото аз съм гладна. И после ще видим къде или ще седнем, или ще си чакаме времето за хотела и ще разглеждаме. Да, верно, снима. Това е инцидентно направено от видео. Марта беше изненадана. Някакво цеянка. Някакво Да. Само това включва, да? Най-голямото е това. Да. Защото? Да.
Та, закусихме. Това е вулкана Етна. Сега сме в градината Белини, който е композитор ли? Разбрахме, Да, че беше композитор. композитор от тук известен. Написал е между другото доста известни опери. Трябва да видя кои бяха. Да. И затова има много неща кръстени на него и тук си има собствена градина и вила, което значи, че трябва да има може би галерия, която трябва да намерим тепърва. И така, до тук сме с разходката и сега е 9:30. Минахме през магазинче, завъртяхме се пак надолу от градината, сега ще минем по центъра и отиваме към църквата Света Агата, където ще трябва да се качим горе. Това е римския амфитеатър на Катания. И така, говорихме си, че изглежда и се чувства малко като изоставен курортен град, който е бил в разцвета си преди 20-30 години. Сега е малко по-влажно, обаче се съживи сега, като хората вече постанаха и стана малко по-късно. Та така. И пак сме на не напълно типичния локален обяд. Все така оцелвам. Ама на бърз обяд, защото се изморихме и после продължаваме. Juicy, anche la snow. Poi tu lo prendi, togli il tappo, giri il limone e versi il succo che ti serve, tutto il succo che ti serve senza sprecare. Non sporca, non macchia. Италианское дело. Обычно итальянское. Това вярно, обаче беше мъчение. Тук е някакси по-направено. Само сбейтваш просто. Добре, ще почна да говоря, само да изчува. Така. Да, ще няма се чува. Ще може да направя voice-over. Сега сме на купола на централната Света Агата. Така ще. След вероятно многото кадри отгоре, нека малко да обясня, защото не знам какво се чуваше, когато Никола снима. И беше супер ветровито, затова трябваше и да си вържа косата. Качихме се до терасата и купола. Стъпалата до терасата са по-широчки, до купола са по-тесни, но са съвсем малко. Да, струваше 7 евро на човек качването, няма намаления за студенти и каквото и да е. Реално се оказа, че това, на което се качихме, се казва църквата Света Агата, а пък точно срещу него, това тук,
е Базилика Катедрала, Света Агата, и двете са католически, разбира се. И така, отгоре се вижда целият град, има панорамна гледка на града от самия купол най-горе. Пък от терасата има много хубава гледка към Етна, вулкана, в далечината, както и част от града. И според мен си заслужава. Много е красиво, много е спокойно. И освен, че духа, също така бих препоръчала, ако може да си оставите някъде раниците преди това или да идвате във втори ден от посещението, ако сте няколко дни. Защото ние идваме все още от самолета, не сме се чекирали в хотела и раниците са с нас целия ден. И така малко пречиха, но не е непостижимо. Така, след малко продължаваме, малко си почиваме и се прибираме съвсем скоро. Може да, тук е всичко. Обядвахме вече всички. Те първо на дюнерите, аз сега ядох бургера. И пуснахме реквест да отидем по-рано да се чекираме и ни позволиха, така че сега отиваме натам. Би трябва да отнеме 10-15 минути и да стигнем до 2:30, понеже безсънието, недоспиването ни победи и сме много уморени, едва ходим. Така че май толкова ни е разглеждането. Реално е сладко градче, малко е мръсно, доста стана туристическо, се напълни с туристи, когато станаха нормални часове. Но е италианско, нормално и така. Да после, евентуално. Точно се настанихме горе-долу. Ще ви снимам набързо апартамента и лягаме да си почиваме. Започваме с вратата, в която си има и решетка. Женичката ни показа всичко, има кухня. С газ отдолу. Има разни кафета и неща да си правим, ако искаме. Може би чай, да. И прибори. Взема ни е вода. Тук са всички важни неща. Там е едната стая с 2 легла, където може би тати ще спи, Никола вече спи. Тук е тоалетната. Бум. Душ. Огледало. И ние ще спим всъщност на втория етаж. Ето тук, в тази малко по-модерна стаичка, по-широка. С Никола ще спим на това легло. И така го измислихме. Имаме гардероб, нощни шкафчета и телевизор. И друго огледало. Всъщност вероятно гледа към улицата, има малка тераска, но въобще не ми се отваля. Така че ви оставям за сега. Тук бяхме допреди малко. Ето е църквата, където се качихме. И после ще снимам, ако ходим някъде на вечеря. И така, може би ще разделя влоговете на няколко дни за днес катания. Утре ще ходим или в Таромина, или в Сиракуза. Ще решим до вечера. И така, до скоро! Ето тук се върнахме и за вечеря. И си харесахме Луканда. И ще влезем вътре, защото е доста ветровито и малко хладно вече времето. Показва се, че тук има само, т.е. няма пици, има различни неща, има предястия, пасти, да, 4 странички, основни с месо и с риба и напитки и десерт. Така че сега ще видим. Имаме вода. Да. На десерта сме. Хапнахме си каквото всеки си имаше. Моята карбонара беше супер, много вкусна, много кремава. Кажи си твоята риба как беше? Аз имах беше спада и катар.
Абе, риба меч по-катански. Взехме си вино с тати, червено вино домашно тук някъде. Е много сладко и е вкусно. Не е толкова горчиво и сега имаме тирамису за десерт и ще го пробваме. Айде пробвай. Виждам, знам. Само да спомена новата камера. Имам нов телефон от рождения ден. Нека да забележим нощните кадри. И така, май ще направим лека разходка да ни слегне храната. И ще видим тук през нощта града. Ние сме в централната част, така че има повече хора. И после се прибираме да си спим вече накрая. Беше много хубаво. Ресторанта беше супер, хората бяха много мили. Аз ви снимах как се казва. Ла Луканда май беше. Така. Нашето море вятъра не изглежда толкова силен. Я кажете нещо. Знай, че Нещо. италианците са много грозни. Не така. Селянките са Ох, грозни. боже. Обаче има готини руски. Не, снимах бива. Ние обичаме всички хора са равни. Ние трябва да се обичаме и да се подкрепяме взаимно. Факт.